Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Преди да започнем, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моят промокод Хекс в техният сайт. Използвайки него при първоначален депозит и ако сте с нов акаунт, може да получите бонус до 100% или 200 лева или евро, при вторичен бонус до 50% и при трети отново бонус до 100. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а ако сте под 18, изобщо даже не го и поглеждайте. А сега да започваме! Здрасти! Здрасти! Какво е известна България в Китай? България е известна в Китай с две неща. Добре, слушаме. Розово масло и азис. Добре, ясно. А киселото мляко къде е? Ей! Hey, can I get some water? Of course, can you catch? Yeah, sure. Ай, хващай. Hey, can I get some water? Of course, can you catch? Yeah. Затова не се доверявай на жена, когато ти хвърля нещо. Не очаквай никога да те оцели. Когато забравиш да си изключиш правият интернет табовете. Опа! Оранжевия YouTube се обажда! Как се притесни рязко? Кво е наказанието за футболист, който се съблича гол до кръста по време на матч? Жълт картон? Питайте приятелката му. Опа! Жълт картон. Най-големият противник на Роналдо е... Меси. Браво, браво, знаете ми замата. Какво означава боц? Боца, когато ритеш с бързият пръст, както казва, с най-големия пръст на крака. Какво е наказанието за... Последният въпрос беше топ. А отговорите на Лидия просто са повече от топ. Мъжете били силният пол. Какъв силен пол, когато си губи акъла по чорпогашник от 260? Мъжете били силният... Мемета. О, има локва. Аз как се плосна! Деле май! Това заболя! Йо, какво прави? Скочи на твърдото! Опа! Замръзна, залепна му за пръста! Шава! Камък, ножица, хартия! С тортила! There's no way. Престара се. Будли, будли, будли. Чулики, будлики, чули, будли, будлики. Чулики, будлики, чули, будли, будлики. Будли, будли, будли. Боже господи, защо изглежда толкова гнусно, не знам. А, не. Хем ми е сладко, хем ми е гнусно. Когато той е по-малък от теб. Еми, ще го носиш, какво да се прави? Какво пазаря аз за Коледа? Играчки, какво пазари той за Коледа? Я да видим. Какво пазаря аз за Коледа? Е, сега ще го заздрави, момчето. Горкичкия. Всеки път като вия котка. Коте! Коте! Което е най-голямото изискване за жена? Американски университет. Я да чуем. Не от Левски. Не от Левски, да. Вау! Ако това е изискване, не знам, че трябва ходиш да си я търсиш на стадиона. Чък Норис се изгубил дъстеността преди баща си. Оле, ле, това с Чък Норис, тия бабки ги бях забравил. Чък Норис е баща на майка си. Та-та-та-дам! Чък може да седи във ъгъла на кръглата стая. О, да! И последното е... Само Чък Норис може да направи престрелка в чекмедже. OG телефон! Какво ще пусне? Ей, мърши! Добре! Леле, първи ми телефон. Пов, аз като малък кефейки се на куката. Така, какво имаме тук? Вземане на протеинче. Опа! Половината замина по масата. Браво, Иса! Какво ще го правиш? Не! Не! Майката!
Салам алейкум! Ей, за! Умря! Откъде е влязла таз муха? Остави ме малко да намира! Аз съм приятел ми, когато ме закача. Защо? Какво ще стане? Защото ще ти наблескам добето. Аха! Остави ме малко да... Пробвай се! Кучето ще се оплаши, нали? Абе, ей! Дръж, чочко! Много какъв шамар! Молодец, яд! Умничка, умничка! Все, операция удала! Пак ще падне там, нали? Браво! Много добре! Ох! Една маймуна видяла друга, нали? Хера, когато навън има сняг. Да. Какво имаме тук? Нали е рано за ракета, те? Ще кажа аз на теб кое е рано и за какво е рано. Къде ходиш ти, бе? На училище бях. На училище? Какво правите на това училище? Я ми кажи днес какво правиха на училище. Слушам! Рисувахме майките си. А как пък всеки път майките си рисуват тебе? Еми така, влиза госпожата и казва, рисувайте вашата майка. Ели е ранната ракета? Не, това малкия направо ги уби. Ще стане актьор от него. Айка ти ли дъщерята е пияница? И двете кръкът! И двете кръкът? Да, и двете. Майка ти ли дъщерята е пияница? Когато жената не те пита да сидеш за риба, я зови да при тебе. Добре! What the fuck? Школо бегечек. Мали! Айо му так, раги-таги-так. Раги-таги-так няма завършване, ми се струва. А тук жена ти е вцикал. Айде да простираме дрехите. Да изметеме пода. А така. Да изгладиме леглото. What the fuck, защо? Да използваш iPhone без кейс е като секс без презерватив. Усещането е по-добро, а рискът по-голяма. За тази работа на Nokia с фенерче. Трябва да се опитваш да спиш, но се омъжила за... дизел генератор. Добре. Милата женица, мъжа и леко казано кърти дъски. Ехо, аз сме хурчето, бабини, сладки, внучета. Много е студено. Брррр, лед на кутийки, суд на финийки, на филийки, разбрайте ли? Значи, чао, бал мя от баба Виселфина и от Витушка. Ехо, аз сме хурчето, бабини. Кой за бога инсталирал TikTok на тази баба? О, не. Чакайте малко, тя даже ме следва. Защо? What the fuck? Хей, всичко наред ли е? Изглеждаш ми разтревожен. Кой ден сме днес? Ами, 28-ми? Дяволите да го вземат, това е пълнолуние. Съжалявам за това, което ще видиш. Страхме, но съм и леко възбудена. Тези месеци три за ваканция лятна с учебните дни... Оле, не, майко мила! Това ми хареса. Само се мялкаме. Няма да се бием. Апа, не се виждаме вече. Почивка малко. Айде пак! Котешка му работа! Извинете, господине, много хубава кола карате. С какво се занимавате? Дървиш, че съм тарикат, бе. Гангстер? Ето ти, бат. Цак, да ми я паркираш, цак и да се почерпиш. А така! Айде! Извинете, господине! Как да обясним жена си, първа част. О, това искам да го видя. Скъпа, готова ли си? Да, съм само червил. Ама, Саш, така ли ще излезеш? Знаеш какво? Излезте. Айде! Приятна разходка! Търся нещо сладко вкъщи и виждам това прекрасно нещо. Това е при Булкани и със сигурност няма да бъде... Чувам, че изобщо имаме, защото давна сме купували. Курички! Шарена сол. О, да! Еми, как да ста... Търся нещо сладко вкъщи. Идва се нова година и решавам аз цяла година бъхта като ненормална на 5 места. Сега всички спестени пари или ще ги изхарча на един път, или ще ги инвестирам. И си викам, ще ги инвестирам. Ще го един кредит, са, ще си доплата тия пари, които имам спестени и ще си купа една къща тук в Германия като бел човек. Ага. Свечено сторона.
Влизам си аз обаче в интернет да търся нещо и какво ми попада? Обява. Уикенд, два дни, Велинград, супер тузарско луксозно място. Глеждам цената и в същия момент си казвам, викам, за какво ми е тая къща тук в Германия, какво ще е права? По-добре си отида там на супер готиното луксозно място за два дни. Абе хора, вие поудехте ли какви са тия цени? Бе, един средностатистически българин може ли да си позволи една такава почивка? Нали българите бехме всичките бедни, нямахме пари? Еми... Какво е това чудо, какво е това нещо? Да, за нова година цените са до небето. Помните ли тоя флекс с цигарите, когато бяхме малки, се учихме да пушим? Ми, отиваш не. И си купуваш една кутия, рядко се случва, защото нямахме толкова пари. Но като си купиш, даваш на най-добрата си приятелка да ти обърни първата цигара, да ти пожелай нещо и ти да я изпушиш последна. И чак когато я изпушиш, има право да ти каже какво ти е пожелала. Ехе! Помниш ли тоя флекс с цигарите? Оле, миличкия ми, цял ден ремонтира банята. Не е ял, не е пил. Я да го извикам вече за вечеря. Айде, айде, излизай от банята, да стига с този ремонт. Дали е приключил малко вече? Какви са чия звуци там? Нещо друго се чува обаче. Тя банята готова. Даже я чупи! Какво правиш ти там? Опа! Стъпи се милия човек! Оле, миличкия ми! Я кажи къде бяха приборите и защо бяха там? Шо, жена ми е кифа в Инстаграм и трябваше да снима и аз 15 минути стоя гладен, чакам я да се снима. Ох, женска работа да снима цялото ядане, като той седи гладен, миличкия! Айде сега, ти е сладко! Я кажи къде... Ало? Здравейте! От Дружеството за защита на животните се обаждам. А, ние се разделихме. Търсете го при майка му. Рип бивш. Най-издирваният наркобос в света беше заловен в Мексико. А, така! Хоакин Гусман, известен като Ел Чапо, беше арестуван 7 месеца след като... е откраднал 4 броя луканки на обща стойност 59 лева и 55 стотинки. Новината съобщи в социалните мрежи президентът на Мексико. За тази работа не крадеш луканка, брат ми! Продавай си наркотиците, не се бъркай където не ти е работа. Другите държави. Така, сапунчето, водата... България! Това между другото май в едно от моите училища го имаше така. За това... Котки вкъщи... Не! Ауч! Кога не носи тези две неща заедно? Кои? Здравейте, приятел! Кухинка и Анцук! Ема някакия баш с мене. Еле! По-рано те срал тия луд. Въй... Кога не носи изложи тези се, две маняк неща заедно? Тате? Охо! Кво стана? Утре в училище организират скромна родителска среща. И какво значи скромна? Еми аз ти директора. Ау! Тате? Няма да е много скромно след това обаче. Мали! Що те изяде? Майко мило! Атакуваш режим! Тук хора ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил забавен. Ако е така, искате още не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!